Отиваме на едно много интересно място. Сега ще видите къде. Място за занаяти. Ще правим грънци. Ето тук. Вижте какви. И зайчета. Ей, зайо, вайо. Добре, я да видим. Ето. Хайде бе, чакаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Здравей. Здравей. Заповядай. Много благодаря. Идвай. Вижте каква красота е тук. Идвайте. Елате да пием по една буснинска ракия, евентуално после по един грънец ще направим. Точно така. Колелото. Ау, страхотно е. Заповядайте. Ще правим грънци. Стигаме до грънците. И ще пием бусинска ракия, много тематична. Нали знаете, че в село Бусинци се прави най-добрата българска керамика. Ето е прословута дяволска стомна. Ето Романа Глина, който каза най-малко на 200 000 души къде е Бусинци, защо Бусинци е център на керамиката и така. Да. От прекрасната Виктория Бешлийска и тъй. Браво. Ами заповядайте. Заповядайте. Ето вижте как ни посрещат само. Красота. Благодаря. Красота. Другата част от групата, която не искаше много да се снима, помахайте на камерата. Заповядайте. На здраве! На здраве! Доброто! Живи и здрави да сме и само за кои неща се събираме. Деца, живи и здрави, усмихнати се така да бъдете. Хайде, Любов! Здраве! Да ме търпиш още 26 години и после ще видим. Да. Мене пак ме няма в кадър, както обикновено, но аз съм глас. Не съм от самото оператор. Те я помагай. Леко само. Нали си... така. Виждам се, нали? Здраве! Вижте какви красоти. Заради това ти си ги правил, нали? Всичко, това са моят. Ето още 100 опита. Виждаш ли ги? На крашното колело, защото нямам ток. От 9 години работя на крашно колело. Хората измислят. Леле, красота. Да, обаче автентично, нали? Това колело, с него съм обиколил България. Така, на Жеравна първият път, като отидох, бяха ми разказвали за Жеравна и викам, нали, каква е тази приказка. И като попаднах наистина в Жеравна, всички в носия. Аз ви споделих и предишния път. 100-200 годишни носи и гледаш ни хубави българки. И те, дечица точат, ето виж две седалки, аз сядам срещу детето, майка, баща сядат и работим. И аз така, извиняйте господа, семейен съм, с 3 деца съм, но аз гледам носията и извинявам се, защото като не вижда, разбирате ли? Да. Близо 11 часа не съм слизал от колелото. 11 астрономически часа, лявото кръче дойде 2-3 пъти до София и до Жеравна, десния мързелувам. А обратно не може ли? Не е удобно. Абе, има разни трикове, но по принцип това е стоежа правилния и нали спазваме традицията и така. Вижте трептенето. Тук снимай. Тук е по-оригинал. Нищо, виж трептенето. Спиралата нагоре. На квадратна оса, нали прави форма. Работи с земята. Порява я. Ами това ти препратката тази. Взимаш топката глина. И бам я тупаш тук в центъра да залепне. Това е на видео. Така. Да. Така, супер. Сега вече водица поставяме под дланите. Слагай водица под дланите и ще кажа защо. Поставяме вода. Защото ще лепне на... Да може да преплъзне ръката. Иначе залепва, когато няма вода и се къса глината. Да. Я да видя колко вода имаш. Добре. Сега. Само... така. Аз съм. Движи се обратно на часовниковата стрелка. Навиваме пружинката. Добре. Така. Сега, с дясна ръка пишеш, рисуваш възглавничката на палчето. Така обяснявам на моите ученици. Най-отгоре. Прегръщаш. Твоя лява помага. Като задвижа колелото. Център и надолу с възглавничката. Иди пак отгоре. Пак отгоре. Да се... Стоп, аз съм са малко. Супер си. Сложи по-голяма топка, за да точим Виж, по-близък план на ръцете снимай как го правим. Така. Виж какво прави моята възглавничка да наречеме. Виждаш ли? Искам и ти да
Добре. Задържи само за снимка. Не пробивай повече да има дъно вазата, да не изтече водата. Стъпки да правим, докато стане форма. Сега сме в процес, само подготвяме. Да. Малко врязахме пръстче и обема тръгна. Става хубаво. Не, това не е проблем. Мари, кажи е филе. Няма значение. Силно. Само докосваш. То се движи коленото. Един път да го бутнеш, то няма да спре. И не натискаш, галиш, защото при натискането косъмчето ще махне глобата, слоя, който е. Да. Се видявам още. Ще вкараме малко зелено. Искаш ли? Искам. Добре. А жълтото накрая за акцент. Добре. Ти си бутваш колелото. Колкото повече се задържаш, зеленият цвят се смесва с червения цвят на глината и става нещо друго. Разбираш ли? Ако изчезва. Така че влезе на 2-3-5 секунди и почва да прикрили. Караме като акцент. Да, не движи повече. Не ти е необходимо бързо да се движи. Не е необходимо. Когато кара. Готов. Добре. Сърцето. Не пипай. Не пипаш. Не движиш колелото. Не. Така. Пръчица. После ще го почистим. Добре. Аман. Добре ли така? Супер е. Да, аз го видях преди малко. Да? Супер е. Добре, Много да. смисъл. Да видим водата. Няма вода. Готов. Трябваше някой да ми снима физиономията. Само секунда, тук вече от тренираното. Слагам вода под циклата, което е изолатор. В случая, за да не залепне вашия съд, Петя, и да унищожим живописта, а и формата. Затова обилно слагаме водичка. Това е троянска земя, хубава глина и толкова е лепка, че и майстор може да се изложи. Да гледам аз какво мен ми е. Ето е водата. И не докосвам ангобата, която ти сама постави. Да. Това е оттренирано. Поне 4000 души като тебе, ето така слизайки от колелото с такава усмивка. След 5-6 дни изделието изсъхва на стайна температура, след това отива в пещта, изпалвам го на 940 градуса, което става за 9 часа и половина, не изведнъж, то че събираме на сол. Да. На други ден охлажда пещта, изваждам изделието, глазирвам го и отново в пещта на 1040 градуса. И така. И тогава вече ти звъна, че е готово да дойдеш да си вземеш в случая вазата, която е направена от хубава троянска глина. Ето, това е моята ваза. Чудесно, задържи. Тя глината всъщност се усъвършенства на крал. Може така да се каже. Само стой така, не пробива повече, да има дъно очи. Така. Сега отиваме навън. Бавно, навън. Навън. Браво, браво! Браво! Чудесно! Стоп! Перфектно! Перфектно го направи. Браво! Много добре. Браво, браво, браво.
идвам при теб и ще кажа какво правим. Пръщи. С този момент идваш ето пена отдолу. Аз ще движа. Не натискаш, да не ме изненадаш. А вие какво правите? Чиния. Чиния? Дълбока. Нали така ми каза? Да. Добре. Завърти всяко рамото, Алекс. Това е цикла. От дърво е. Хващаш я, палчето задължително да попадне вътре. Стига, не движиш повече. Твоя лява ръка. Направи така. Плътно. В този момент цялостния. Докосваш. Галиш. Срещу циклата. Галиш. Леко насочване. Чиния. Стига. Задвижиш колелото, помагаш ми. Благодаря. Така, бива ли като развиване на формата? Не бързаш грам. Насочваш я. Чудесно. Перфектно. И вода. Много е лепкава тая преранска земя, невероятно е. Вода трябва. Ти си, аз ви четвам. Не бързаш. Супер си. Супер. Вода. Така че да ти е удобно. Мария, къде? Перфектно. Нали? Ела виж как се прави пластична бусинска декорация. Ела ми видиш чирака в агилето. Аз направо ще направя майстор. Обаче, понеже не подпря, виждаш ли какво стана? Перфектна е. Супер. Аз не го правя толкова добро. Виж какъв ритъм има момичето. Страшна си. Водица обаче. Перфектна. Тук ти тръпна. Също перфектна е. Повярвай ми, това е много трудно. Аз късам. Аз късам глина. Си зад мен, извинявай. Перфектно е. Браво, момиче. Браво. Супер. Ти си. После ще декорираш. Браво. Повярвай ми, това, което го правиш е трудно. Пей да пия Мария на ракия, помести се слънце красиво. Бусинска, бусинска. Да. Капвам си една ракия. Браво. Здраве. Вие да сте живи и здрави. Браво. Насочваш и преплъзваш. Точно. Браво. Ето те доставам участниците сами и сега ще я лобират и карам в процеса. И наистина съм най-добратия човек. Над 4000 души с усмивка са тръгнали и са чули за бусници. Какво повече? Искам да ви видиш, че тази вечер не учи. Сега сме малко съвременни керамици. Ето има дълбочиня. Сега вече мога да отделя. Какви велатури станаха? Ти си живописец. Виждаш ли? С пръщето как смесихме и синьо, и зелено, и жълто. Хем го има, хем е деликатно, не е натрапчиво и пластичната украса остана. Абе, хубаво е! И на мен ми се вика, хубаво е. По-липсовиден, но това има топлина. Точара майстора е докоснал целунал изделието и почва ново, второ, трето, защото трябва да направи 50 или 100 задания. Това не е минус, това е красота. Но човек, когато е запознат с процеса, казва, че е хубаво и го разбира. Когато не пита, защо е толкова трудно, не добър майстор. Сега може леко да стане елипсовидна, но аз знам как да я изправя. Слагам вода за изолатор. Не ти докосвам живописка. Водата трябва да влезне, Рожбо. Влиза, бушвам я пиле. Не го наруших. Не го наруших слънце. Ето.
Ето ги нашите две произведения. Километър светлина и ще работиш любов и за благодаря. Лета в Омали.